ще дойде първа пролет. Всяко лена, душа, пълна и спокойна. Браво! Засумя гората старва, кукунели кукувиска, задиша ормата змия. Цъфна бялото котиче, не захари жълте, авна пупелите клони, малко овчиче пее. Майки тягоха мъглите, крутито изгрява, радостни сме неистински в полета на Ставола. Паси лала. Паси лала. Паси лала. Научила радостната вест, че ще роди Божий син. Била топла пролетна утрин, птиците пеели по-радостно от трупът, пеперудите фъркали високо към небето, а пчелите весело звали, всички били научили радостната вест. Лицето й сияело, а сърцето й радостно топчало. Тази вечер Господен ангел се явил в съня и казал: радвай се, благодатна, теб единствено в сините Господ избра да бъдеш майка на Божия син. Каква радостна вест! Ще имам дете, ще го обичам цялото си сърце и душа, както мама ме обича.
царица. Отворете на чуите, нека всички да са психи. Деца, я разкажете на вашите родители как се подготвихте за празника. Те, като всички добри стопани, посетихме двора, забелехме букулка, бяхме и играхме по огъня. Този ден не се пере нищо и нищо не се влиза в градината. Не се работи. На благовест се еде ливе. Момите се събират на поляна, пеят песни, а момците прескачат огъня, като вярват, че всичко лошо от зимата ще изгори. Danila,
Тончев. Алекс, Тончев. Само днес на лютата отрова губи силата си, защото не си благовец. На мене мама ми каза, че днес ще ме дупчат ушите, защото на благовец по-малко болят раните и по-бързо заразват. Печо Джевлов. Бягайте, Печо. Излез, Печо, напред. Давай, Печо, излез. Печо, хайде. Печо, хайде. Бягайте, Зми. Давай, Печо. Хайде всички деца. Бягайте. Даниел.
Малка мома цвете браво. Нека се момчета Между момичетата. Поканваме